И здравейте, пичове! Какво става? Днеска отново с Гъби ще снимаме на The Forest. Решихме да построиме най-голямата картофина. Да, ето я. Както виждате, ни трябва още 66 големи дървета. Да, събрахме малко извън кадър, за да не отнемаме доста от времето. Все пак има още какво да събираме. Надяваме се първият епизод да ви е харесал. Не забравяйте да давате идеи какво да правим в следващите епизоди. Защото все пак ние сме нови и не знаем толкова много неща. Сега трябва да прекинем тази костенурка. Ето го местото. Както виждате, да направим три огъня. Да. Защото не напишат много какви дават се пазъка и това капвате храна от нас. О, тук колко костенурки има. Но за сега си имаме много храна. И след този епизод също трябва да направим капани за екологии. Да. По-нататък ще направим и капани за канибалите. Ох, аз се уморих с това резане. Само имам да... Айде. Това падна. Слагаме. Още доста дърва ще трябва да поднасъберем, но ще се справим. Също така не забравяйте да дадете идеи какво да правим в следващите клипове. Да казвате ако правим някакви грешки в клиповете. И така. За да се коригираме, все пак сме нови в играта. Може би в този клип ще се опитаме да стигнем до лодката, но първо трябва да се подсигурим с храна и вода и както ще го повече от това колкото да се взимат въжете и с тях може да правим апгрейдване на Да, наистина доста е ценно въжето в играта. може да се направим и лодка. Но първо ни трябва храна и вода. Главно вода, за момента е доста трудно да си намерим. Така че за водата можете да дадете някакви идеи как да намираме по-лесно. Да, все още в този епизод изненадващо не са дошли още канибалите. Но и да дойдат, ние си ги чакаме. Да ги помлатим.
Аз си загубих дървото. Както и да е. Че да оттепам и тази костенурка. Също така скоро можете да очаквате и епизоди на FIFA за съвместната ни поредица, която ние започнахме и ще продължаваме на Co-op Seasons. Аз започнах да поогладнявам. Не знам за това. Аз в мен нямам храна. Ох, сега се и подпалих. Мисля, че съм взел месото от костенурката, но явно се бъркам. Гъй, къде отиваш там, бе? Какво? Трябва ми стикс за кампанията за спорта. Добре, аз продължавам да събирам дърво. Въпреки, че съм много уморен. Гъби, хвърли некое место да се пече, че съм гладен. Чакайте да дропна малко камъни. Като сложиш месо ми кажи. Идва. За стик се отиваш.
сигурност следващите епизоди на The Forest ще бъдат по-интересни, тъй като сега предимно ви показваме сечене на дърва и събиране на пръчки. Но в началото, като се устроим, ще бъде така, после ще бъде по-интересно. Почне да се стъмва вече. И дъга излезна. Вече нищо не скивам. С кое слагаше запалката? Да, също така в епизодите можете да пишете. Не, нищо, вече намерих. Сложи 2 пръчки имах. Айде да идват канибалките. Какво мислиш? Да, айде. Ние колко умно направихме къщата точно до вратата на тая малката. И Свето ли е навънка или? Те излезнах от играта, но продължаваме. И да, навън вече е Свето, както виждате. Да понасъберем още малко дърва и стикс и ще приключваме с епизода. Да, наистина мисля и да съберем дървата предимно извън клипа, защото, както виждате, този клип едва ли е бил много интересен. Да, силно ще досъберем дървата и другите неща извън клипа. Аз обаче съм много жаден, ще пия една содичка. Трябва да предлагайте как да си намираме вода, защото видите тия приспособления. Помагат наистина, ето виждате, събрал се вода от това. Та риба дали можем да отепем? Съмнявам се, да. Би добре да ходим за още едно дърво и да приключим, Най-накрая, топа е скучно без канибали. Но също така забрах да ви кажа, че играем на нормал. Да знаете. И при мен има един. Не, то къде отида?
И ето последно дърво. Еми, хора, това е за този втори епизод на The Forest. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте и за двата канала. Гави, ти имаш ли нещо да добавяш? Еми, да, довиждане, приятели, и до следващия път.